продължавайте да ни се обаждате, много ни е приятно. Вяра ми каза, отрази и Краси. Краси, заповядай се да кажа, че това е нашия ефирен оператор, който е дошъл от третия етаж. В момента предаването се излъчва на самоход. Той е слязъл тук, защото явно има нещо важно да каже. Краси, кажи. Здравей! Радвам се да те видя. В интерес на истината, радвам се да видя всички вас, които сте тук днес. Гледам, че чудесно се забавлявате и просто не успях да се стърпя. Нямаше начин да не сляза до тук, за да видя как ври купона отблизо. И, by the way, ти много добре знаеш, че от как съм се родил, рок-музиката е тази, за която аз гласувам. Рок-музиката е това, което винаги ме е интересувало. И в момента съм силно впечатлен от младата дама, на която се грижи за скайпа. Така че бяхме свидетели на изпълнение на една рок-група, на която аз желая всичко най-добро, честно казано. Бих искал те да продължат да се трудят и да се движат в правилната посока. Така че, Вяра, в интерес на истината, няма да изгледа да дойдеш тук до мен, за да мога да ти връча едно мъничко и симпатично подаръче. И ако някога имате нужда от вдъхновение, нека това да ви помогне. Надявам се да се вижда добре. Заповядай, това е и за теб, и за твоите колеги по група. И само успехи. Благодаря на всички. Краси Панайотов, нашия талантлив ефирен оператор, който освен рок музикант е и художник, и така, писател и поет. И винаги, като почна да изброявам, се затруднявам, Краси, затова и много точно ще кажа. И талантлив наш колега от Пловдивска обществена телевизия. Той отива на третия етаж да продължи работата си. Ние продължаваме тук от студиото. Така, остана една много-много красива, млада дама. Така ли беше?